И здравейте хора, аз съм Мартин и днес ще играем Brawl Stars. А именно ще се опитаме да спечелиме 5000 купи. Както виждате ми остава 200 и нещо купи. Так преди да започнем, не забравяйте да се абонирате за каналът с камбанката и поставете лайк. Та, да започваме. Избрал съм 8 бит, защото той е най-силният ми герой. Но най-ранкнатият ми герой е Колт, именно 18 ранг. И вече виждаме противници на хоризонта. Не. Трябваше ли така да стане, бе? Трябваше ли така да стане, бе, брат? Първата битка. Загубихме 2 купи, нищо. Давайте отново. Бро! Така. Сега да вземем и втората кутийка с тези зелени неща, които ни сякаш ни хилват. Да, те XP-та. Така, играя с Крол, което е много хубаво. Я да видим. Чао! И сега да видим. Ето е. Шоудаун! Хора, някой тук се беше кръстил Азис. Ето го. Давай! Опси. Станах сам. Едно в едно с спам. Айде, бама пам. Ела. Срещу 8 бит. Ела тука, бе. Ела тука ти. Ела ти тука, двамата. Та го е фучила. Та за да спечеля повече купи, ще трябва да натискам Play Again, защото те тук са добавят и да. Така печелиме повече купи. И 8 бит скоро ще стане 15 ранг. Ninja BG. Сега да вземем втората кутийка. Втория бокс, така да кажа. И сега трябва да отида до приятелчето си. До другачето си. Така. Ето го, Стил. Само трябва да не попадна в неговата линия, която може да загубя от нея. Айде бе, помогни ми. Давай. Ще почна да ми бъгва и това не е хубаво. Не, давай, вземи го, бе. Айде, браво на бъг. Точно ся ли, бе, брат ми? Точно ся трябваше. Баси.
Хора, извинете, че спрях звука без да искам. И сега трябва да вземем тези кутийки. Хора, пак се изправя звука, без да искам и сега трябва да спра видеото за малко, извинявам се. 18 купи! И хора, върнах се, паузирах малко, да продължаваме. Сега искам да избера Карл. Както знаете, на Карл кирката е бумеранг. Срещу Леон и срещу Гриф. Нищо. Сега трябваше... Давай, бе! Как направих? Как ме гипиха тия? Тук поиграх малко без вас и съжалих, че взех Карл. Нищо. И това е хубаво. Взехме 7 купи. Трябва да взема 8 бит. За сега, хора, сме 4870 купи. На 5000 купи ще ни чака 240 от тези сини неща, които ще ни се добавят от тук, за да вземем браулер в случая моя случай Макс. И давай да. Метеорити падат. Започна да ми бъгва и това не е хубаво. Франк ме преследва. Не. Стига да е върнат. Толкова да се появи, бе. Това е справа. Упси.
Запишите се. Айде, чао, чао. Чао на теб, Мортис. Аре, ти читер. Аре, нищо. И това е хубаво, все пак. Хора, извинявам се за този шум. Извинявам се за този шум, който става. Нищо. Няма да обръщаме на това внимание. Съм все още с стария си ник от стария ми канал. О, не, Франк. Който... Давай! Давай! Бул тук се бори. Аре, Бул! Бул! Защо? Нищо не е много късмет. И са върнали ето този много стар скин на Мортис, който беше в магазина много отдавна. Някъде преди 1-2 години, може би, ако не се лъжа. Така както и да е. Напред очито ми не иска да тръгва с мен. Така. Едгар, давай! Там не иска да... Яба! Не знам защо другарчето ми се навря точно там, където не трябва. Не трябва да свърши точно тук. Трябва ми хил. Не, бе, стига, бе, това не е равно. Не, Леон ли е тук? Стига. Беги. По-добре този да избяга. Добре, браво. Чакайте, че си помислих, че това е противник. А то това е клонингът, всъщност. Ел Примо. Давай. Сега има къде. Моето другарче. Къде? Изчезнаха тия. Ето го! Ето този... Прибол. Yeah! Само 3 купи! Да се сменя скин. Let's go.
Този пичага още се седи там. Цък. И сме обкръжени. Не, мистер. Не. И хора, тъй като не можах да спечеля 5000 купи, очаквайте час-две утре. Та не забравяйте да се абонирате с камбанката и да харесате видеото, ако ви е харесало. Това е от мен и чао!